Здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на подпоредите на Super City, как да създадете. В днешния епизод ще ви покажа как да създадете от малки титани в готовност, който е гледал предаването го знае. Ще направя, имаш един епизод, където малките титани стават зли и се бяха кръстили The Legion of Doom, легиона на злото, и ги направих също тук в Super City. Имам и малки тайм в готовност, добрите версии. В следващия епизод очаквайте да направя на тях, и в последващия мога да направя на High Fifers. Както и да е, нека да започваме с нашия епизод. Първо, хейрстайл няма, плешив. Headwear A. Опа. Обърках, добре. Headwear B. Head. Beard. Body. Shirt. Така. Accessory A, вратовръзка. Accessory B. Right shoulder. Right forearm. Sleeve. Right hand. Hips. Right tick. Right chin. E footwear. И това е от лидера на малките титани, Робин, стана Дик Грейвстоун. Това е от Дик Грейвстоун. Отиваме към следващия герой, към следващия злодей, веднага след паузата. Така, ето го и следващия хора. Това е зверчето, който стана Beast Monster. Нека направо да започваме. Hairstyle. Ромиш, че звука е силен, ще го намаля хора. Така. Head. Body. Accessory A. A what? Трябва да е всичко от 135. Що беше той 30 червеното, както и да е. Right shoulder. Right forearm. Sleeve. Right hand. Hips. Pattern.
Right stick. Shorts. От куста навънка, бе. Хора, багер има навънка, съжалявам ако се чува. Райдшин. Дано не се чува много то багер. Така, Райдшин и Фудуер. И това е от Beast Monster. Отиваме към следващия злодей веднага след паузата. Така, хора, ето го и следващия злодей, The Cyborg. Hairstyle. Headwear A. Headwear B. Head. Beard. Body. Shirt. Accessory A. Right shoulder. Right shoulder. Sleeve. Right forearm. Sleeve. Right hand. Glove. Hips. Pattern. Right tick. Right shin. И footwear. И това е от The Cyborg. Отиваме към следващия злодей веднага след паузата. Ето го следващия злодей, хора. Демонът Азарат. Нека направо да започваме. Hairstyle. Headwear A. Headwear B. Head. Body. Accessory A. Accessory B. Right shoulder.
Right forearm. Sleeve. Right hand. Hips. Pattern. Right stick. И right chin. И това е от демона от Азарат, хора. Отиваме към последния злодей веднага след паузата. Ето го и последния злодей, хора, Starfire the Terrible. Нека да започваме и с нея и свършваме епизода. Hairstyle. Hairstyle, казах, добре. Headwear A. Headwear B. Head. Body. Accessory A. Right shoulder. Right forearm. Sleeve. Right hand. Hips. То ми стори, че това хипс е по-лилаво от краката, както и да е. Явно си е било черно. Патърн. Right stick. Right shin. И footwear. И това беше от Легиона на злото, хора. До тук ще приключим с този епизод на Super City и как да създадете. Надявам се епизода ви е харесал. Ако е така, ударете поин палец нагоре. Абонирайте за канала с камбанта, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделите в социалните мрежи, така помагате много на мен и канала ми. И ще им с вас до следващото видео. Чао, чао!